Мечти. Стихотворение от Петя Добарова. Аз искам да плувам с чайките бели, с тях да летя в висините, да гледам зорите, косите разпилели, да тичам с тях над горите. Желая да литна високо в небето, да пипна с длани звездите, да видя оттам заблестяло морето, да чуя как пеят вълните. Аз искам Венера над мен да изгрее и Марс да ми махне приветен. Над мене луната сребро да излее, светът да проблесне заветен. Аз искам при вечер по лунни пътеки да тичам, да чезна тъмата. Край мене да мамят звездиците леки, мене да мами земята. И пак в България искам да кацна, да дойда по лунна пътека, където от всичко всесилно, могъщо, най-смел и велик е човека. Слушахте стихотворението "Мечти" от Петя Добарова. До нови срещи, мили приятели!